Така, сега показваме генерация 3, отново дистанционното, но този път с стандартната лодка, която е с отворения контейнер левия. Така, ще я изпратим на точка 1. Точка 1. Ще кажем да отиде да се върне. Мале, колко мъхли. Сега ще покажем как се отварят контейнерите и се затварят автоматично. Да се види.